Госпожо, как се казвате? Величка Трифонова. Откъде сте? От град Пловдив. Какви проблеми имахте с ушите? С шум в ушите. Ходихте на лекар? И без съня, да. Ходихте на лекар за ушите? Ходих, да. Обаче казаха, че няма лекарство за моята болест. Няма лекарство? Няма лекарство, да. Аз преди малко какво ви казах? Че ще направя една процедура и шума ще намалея. Да. Какво стана? Намаля шума. Колко намаля? Долу горе така? Наполовина почти. Почти на половина? Почти на половина. За колко време? За 10 минути, айде. 5 минути сега. Да. Направихме процедурата и шума намаля. Да. Значи, има лек. Има ефект. Има. Много ви благодаря. Всичко добро и на вас. Желая ви да сте живи и здрави.